Здравейте, приятели! Днес съм купила няколко лавабер неща, с които ще ги пробваме. Започваме с такъв лавабер шоколад. Тук има вътре с крем, с мляко и ги взехме от много вериги. Нека взехме лично тези неща, които сега съм подготвила. Така, сега отваряме самия пакет и си взимаме. И при това пише, че те са по 8. Ето вижте как изглежда. Вътре с крем, някакъв като мляко. И ето така изглежда шоколадчето. И сега ето тук има всякакви бели хубави неща, които изглеждат много ярко. И моята оценка за този шоколад е... чудо. Мисля, че този шоколад е много прекрасен, затова му дам 9 от 10. Преминаваме на следващото. Лавабер попкорн. С всякакви плодове. Отваряме го. Ето така. Там. И сега си вземем лаваберче. Ето. Те са много различни вкусове, има зеленичко, всякакво. На това често му давам 10 от 10, много е вкусно. И тези готини тетрадки, хора, божествени са. Вижте ги. С лавабер. На тях им давам 10 от 10. Много са яки. И хора, много ви благодаря, че гледате видеята ми и ме следвате. Така че, чао!